Здравейте, тук е Андреас от eSurfer и днес ще говорим за F-Oil скутери. Имаме тук от една страна скутера Flightboard, който Flightboard пусна още миналата година, 2023, а сега Audi Aerofoils идва с Hyperfly през лятото на 2024. За какво са тези e-foil скутери? Така че бих казал, че скутерите са най-леката форма на e-foils, докато на един обикновен e-foil просто не бихте могли да дадете на някого, например, за наем, просто така една дъска и да кажете, ето, направи го, според мен това би било твърде опасно. Тук обаче е напълно възможно. И защо? Защото първо тези дъски имат много голям обем, около 230 литра и двете. След това имат съкратен мачта с 60 см. Тоест, ако върхът отпред се спусне, не падате. Относно дъмбела, след това, разбира се, имате дръжка, за която можете да се държите. Тоест, при пълно натоварване имате само 2 контакта с дъската, двата крака. Сега имате 4 контакта с дъската и всички имат реактивно задвижване, което означава, че не е толкова опасно. И накрая почти няма шанс да влезете в контакт с крилото, защото веднага, щом падна и се държа за дръжката, крилото се завърта автоматично. От другата страна, сега ще разгледаме разликите между Flightboard скутер и Hyperfly. На пръв поглед изглеждат много подобни. И двата имат приблизително същия обем, и двата имат подвижна дръжка, и двата имат 60 мм мачта, и двата имат реактивно задвижване. Съществените разлики са в самата дръжка. Flightboard използва стандартно дистанционно управление, което се заключва. Това има предимството, че можете да използвате същото дистанционно управление и за e-foil без кормилна щанга. Недостатъкът е, че ако искам да сменя предавките, трябва да се протегна към средата на кормилото. А решението на Flightboard използва палеца за ускорение. Лично аз не го намирам за толкова чувствително, колкото решението на Aerofoils. Тя има интегрирано дистанционно управление, което означава, че е вътрешно, с кабели. Там имам ляв превключвател, за да сменям предавките, а отдясно ускорявам с показалеца и средния пръст. И там лично аз имам много повече усещане. Втората голяма разлика е самата мачта. От една страна мачтата на Flightboard е от алуминий, а при Audi е от карбон. Но много по-важно е, че Audi сега има тази система против пробив. Става въпрос за това, че на тази височина на мачтата има малка дупка в мачтата, която вкарва въздух в джета, което предизвиква, когато се издигнете твърде високо, автоматично да ви спуска малко надолу. След като свикнете с това, трябва да кажа, че работи отлично, така че просто трябва да се доверите на системата, не е нужно да се притеснявате толкова много, че ще се издигнете твърде високо. Разбира се, не трябва да се издигате твърде високо, но ако просто се издигнете твърде много, той сам ще ви свали надолу. Работи доста добре. И двата скутера имат, между другото, предпазен ключ. При Flightboard той е свързан чрез Bluetooth с дистанционното управление. Просто го поставяте на китката си и веднага, щом паднете във водата, моторът се изключва. При Aerofoils всичко е магнитно, също се поставя на китката. И веднага, щом паднете към, моторът се изключва. Ценово двете решения са приблизително еднакви. Особено трябва да се внимава и при двете решения да имате голямата батерия и бързото зарядно устройство. И ако го конфигурирате така, в крайна сметка ще стигнете до същата цена. Както казах, карането е подобно. И мога да го препоръчам. И двете. Опитен e-foiler няма да го направи. Да изхвърли e-foil заради e-foil скутер. Въпреки това и аз се забавлявам, когато се завъртя с моя кръг. И моите e-foil треньори ми потвърдиха същото. Но по същество е просто може би за хора, които искат хубав тендър от лодката си, където могат да се плъзгат до ресторанта вечер с сухи крака над водата и обратно. Или за хора, които казват, че e-foil не им е съвсем по вкуса. Тук не може да се направи нищо погрешно. Това носи много забавление. Може да се кара до 40 км, ако не карате твърде бързо. Така че това наистина е страхотно нещо. Така че ще се видим.